Плюс-минус по Нова и Радио Нова Нюз продължава. Мой гост във втората част на предаването, професор доктор Николай Вълканов, председател на Минната камера, заместник председател на КРИП и собственик на Минстрой. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря за приятната покана в една изключително напрегната обстановка за абсолютно всички и за бизнеса включително. И именно поради тази, това е темата, за която ще си говорим най-вече, именно по какъв начин бизнеса може да излезе с възможно най-малко щети от тази извънредна ситуация. Вие вчера входирахте едно писмо, насочено към ръководителите на правната комисия в парламента, свързана с схемата 60 към 40. Вчера видяхме и детайли около именно тази схема за покриване на 60% от работната заплата към компании, които са претърпели затруднения, свързани с тази пандемия. Вие обаче имате три предложения, които смятате за изключително важни и които апелирате да бъдат взети под внимание. Кажете кои са те, възможно най-ясно и точно. Аз благодаря за поканата да говоря днес тук. Първо искам да кажа няколко неща за бизнеса, който пряко представлявам. Това е минния бизнес, минната индустрия, която е изключително сериозна в България. Тя формира около 5-6% от брутния вътрешен продукт на страната. 25 000 работници има, пряко заети, 25 000 съпътстващи. Аз и миналия път го казах и днес казвам, че ние не сме съкратили, няма да съкратим един човек. Няма да съкратиме. Въпреки пак казвам, че ние в момента сме в позиция 2008-2009 година. Цените на металите са много ниски. С 30-40% паднаха цените на металите. Защо? Защото не работят Китай, индустрията, автомобилната. Спада на суровините е по-сериозен от 2008-2009. Точно така, но ние правиме нещо изключително важно. Когато цените са добри, ние инвестираме страшно много. И по този начин, без да увеличаваме хората, увеличаваме производството. И без, пак казвам, много големите компании, това правиме във времето на добри цени. Затова днес издържаме дори при много ниски цени. Това е едното. Второто, което е, аз винаги съм казвал, че в една държава, когато имаш 10% данък печалба, имаш възможност да отделиш повече средства за инвестиции. И много често хората казват, да, но в Германия какви пари давате, но в Германия данък печалбата е близо 50%. В Австрия 47%. Тоест в страните, с които се сравняваме, данък печалбата е много голяма. Нашето правителство в тия години успя да ни даде глътка въздух с по-ниски данък печалба, за да може да инвестираме повече. Да, но се вижда, че така пропорционалният данък и ниската ставка води години наред до по-високи приходи. Точно така. Да. Абсолютно вярно е. Вие като економист много добре го знаете, че това води винаги до по-високи приходи. Сега, ние от КРИП сме много активни в преговорите с правителството. Благодарим за всичко това, което се случи. Подкрепяме изцяло правителството. Вие подкрепяте, но казвате, че трябва да се детализират някои... Те са дребни неща. Защо? Защото ние в едрия бизнес нямаме нужда от това. Ние ще се справиме. Но дребния бизнес и хотелите, търговията, които разчитат изцяло на подкрепа, защото те, ако могат да платят 40%, като не работят, няма откъде да ги вземат. Затова е хубаво, което ние предложихме на правителство, мисля, че и министър на финансите мислят по този въпрос, да се плаща освен 60%, да се плащат и данъците, което е разумно. И по този начин ще спасиме не голямия бизнес. Голямия бизнес може да вземе кредити, може да се оправи, но малкият бизнес, има предвид хора, където освен хотелите и магазините, и ресторантите, малките предприятия, малките фабрички, те имат нужда от тази подкрепа, а те са много. И затова би било редно, и мисля, че правителството се образи с това наше искане. Имате предвид осигуровките? Осигуровките, да. Осигуровките има предвид, да. Да. Осигуровките като данъчна тежест. Да. Квази данък. То си е данък за нас, данък общ. Да. Така че осигуровките има предвид точно, за да се случи всичко това както трябва. Още малко трябва, пак казвам, много добри мерки за мое правителството. КРИП и другите работателски организации, разбира се, бяха много активни в взимането на тези решения. Така че доволни сме от всичкото тук, вземато от правителството. Не искаме още малко да се довърши. Виждаме, че все пак предлагате съотношението 60 към 40 да бъде променено в съотношение 80 към 20. Това е едно предложение, не е най-важно. По-важно е да се поемат осигуровките. Това е по-важно, защото
40 или 20%, един, който не работи, няма никакви приходи в тия 2-3 месеца, няма откъде да ги вземе. Трябва да вземе кредит, но те не смеят да вземат кредити. Това е едното. И второто, което, нали, държиме, да го изразим и да го кажем, че с закона, който, нали, всъщност даде възможност да се разсрочват или да не се плащат задължения, настъпва голямо задължение между фирмите. Фирмите отказват една на друга да си плащат, което не е добре. За банките е окей, но за фирмите този закон трябва да бъде поправен. И за банките няма да добре в един последващ период. Да. Но днеска за фирмите започва да се натрупва голямо фирмо задължение. Спомнете си периода, дали, до 90-те години, пък и по-късно, фирмите са дължени, станат милиарди. Когато стане задължението между фирмите, тогава става най-лошо. Затова този закон трябва да бъде поправен тази му част. Ние имаме становище по това. И така, това господин Домощиев лично, нали, не говорихме с него днес с него. Той държи много на тези две неща да се случват и затова ги казвам. Третата точка е свързана с възможност за договаряне между работодатели и синдикати за намаляване на заплатите в този период. И веднага възниква въпроса, вие казвате, няма да се съкращават работни места, конкретно за минната индустрия, но ще се намаляват ли заплатите? Не. Значи в минната индустрия, в металургията, нали, казвам, тъй като аз поддържам контакт с Кацима Плодвив, с главния изпълнителен директор на Националния, защото металургията и минната индустрия са много свързани. Така че нямаме намерение нито да съкращаваме, нито да намаляваме заплати. Напротив, пак казвам, България има две хубави неща. Стабилност в данъчната политика и много добра банкова система. Тоест тази трета точка става въпрос за... като цяло. Като цяло има си малки предприятия, които трудно могат да издържат. Има си, пак казвам, туризъм, има си транспорт, които са в по-тежка форма. Но като цяло минната индустрия, металургията, строителството, транспорт, IT-специалистите работят и то работят както преди. Аргумента, най-вероятно, поправете ме ако греша, е по-добре да се намалят заплатите, но този човек или тези хора да останат на работа, отколкото да бъдат съкратени. Това ли е мотива? Това е мотива. И даже аз получавам, нали, обаждане, днес ми се обадиха едни момчета, които са певци група, те нямат никакви доходи. И те казват, може ли да ни платите за бъдеще? Нали, хората се чуят как да изкарат тези по-дребните артисти, театъра, киното. Това са неща, които трябва да бъдат подпомогнати. Свободни професии като цяло. Свободни професии като цяло. Така че там, където не могат да издържат да плащат пълните заплати, поне да ги намалят, но да си да задържат хората. Аз гледам и какво случва на борсата. 200 хиляди, 201 хиляди, нали, които чакат от държавата пак. Те нямат откъде да вземат. От държавата трябва да... Завръщат се много българи. Даже мисля, че са повече. 230, мисля, че министър Сачева каза. Всеки ден се увеличават. Само по време на кризата близо 10 хиляди. Точно така. Вчера министър Сачева обяви, че само от тук, от последната седмица, има около 10 хиляди нови. А тези хора, които се завръщат от България, те също отиват на борсата. Идват от различни страни, от Европа или Така че не е лесно на държавата да покрие всички тия работи. Затова ние бизнес трябва да помагаме на държавата, да бъдем едини, както и това го правим в момента. Вие казахте, че наистина трябва да се насочат усилия към подкрепа за малки и средния бизнес. Точно. Имате ли предложения за мерки конкретно за малки и среден бизнес, допълнителни мерки? Значи, тези двете, които ако се случат, ще бъдат добре да се поемат осигуровките, пак казвам, за малките, може дори да бъде и цитирано в едно такова решение. И второто, което е с фирмената задлъжнялост. Нали? Това е много тежък проблем. Трябва да се промени законът. Да, за банките на този етап важи. Може би един ден ще бъде трудно и на тях, но между фирмите трябва да се плаща интервюрът и да няма ваканция. Виждаме нещо хубаво в тази криза. Наистина има сектори, които са в изключително тежко положение, но пък има и компании, които помагат на държавата по най-различни линии. Нова има кампания, в която представя всички дарители и наистина това е един процес, който е изключително важен и който показва в крайна сметка тази солидарност между хората, бизнеса и държавата. Точно така. Браво за тази кампания. Поздравления! Ами аз мога да кажа от името на моите колеги, 4 от големите компании в минния бизнес. Това са Geotech Mine, професор Лутов, Dundee Precious, Илия Гърков и SRL Medet и Минстрой. 4-те компании. Предлагаме на правителството ние да поемем транспорта на доставките от Китай.
които са изключително скъпи. Един предлагате всички разходи? 300 000 евро струва. Около 300 000 евро струва доставка. Един полет от София до Китай, за да достави така необходимите средства за, именно за хората на първа линия. Това са медиците, това са, за тях са нужни тези неща. А за първи път го обявявате? За първи път, да. Преди малко уведомих генерал Николов, тъй като той в щаба отговаря за тази работа, да бъдат спокойни. Бизнесът ще помогнем на правителството да направим това дарение. Супер, това е наистина много... Една добра новина днес. Добра новина, да. Именно в контекста на това, което точно и ви попитах, свързан с подкрепата и синхрона, в крайна сметка, в действията, свързани с битката с заразата, но и икономическите последици. Може би и от гледна точка на макрокартината, на финалната права, виждаме, че неминуемо ще има затруднение пред бюджета. Виждаме актуализация, която утре влиза в правна комисия. Най-вероятно, почти сигурно до края на седмицата ще се гласува и в парламента. Неизбежно изтегляне на дълг, качване сериозно на тавана. Как ви изглежда това чисто макроекономически? Някои така хора с бизнеси, по-пропазарно мислещи, ще кажат, това е проблем. От друга страна, други ще кажат, това е неизбежно в контекста на ситуацията. Виждаме какво правят други страни. Ами, България винаги е била в Европейския съюз държавата с най-малък външен дълг. Нали? Това е правилна политика била на правителство, но в момента трябва действително да се увеличи дълга. Не е проблем. Премиерът казва, да, трябва да го връщат после, нали, децата и внуците. Италия, Германия, Франция, да не говорим с какъв дълг, са близко до 100%. Нали, големите развити икономики. Да. Така че 10 милиарда, 5 милиарда, това е нищо. Ние вървим и вървяхме, ще вървим пак добре с растежа 3%, 3%. Кризата ще мине. Така или иначе науката в света върви напред. Ще се намерят и лекарства, ще се намерят и ваксини и така нататък. Да, малко не изненада като че ли, така както казва вчера един силно форт-мажорно, че НАТО трябваше събитие, да разработи оръжие срещу бактериологичното, не можа да го направи този период, но ето, сега е момент. Така че трябва да има дълг, трябва да има учение. Ще бъде трудно. Година-две не. 3-4 години след това ще работиме, за да се възстановим. Вие помните кризата 2008-2009 година. След това няколко години наред се възстановявахме. Тогава тя беше финансова само. Тогава спря строителството, цените на металите пак паднаха, индустрията закъса, но това беше само финансово. Сега е вече и здравно. Така че трудно е, тежко е, но когато сме единни и солидарни, когато се подпомагаме, когато има разбиране между хората, а не да се чудим как да вземем пари от някъде, нали, от правителството, не трябва да е това целта. Целта трябва да бъде парите да отидат на правилното място, да бъде подпомогнат бизнеса. Професор Николай Вълканов с, така да се каже, конструктивен разум в една много напрегната ситуация. Пожелавам успех и до нови срещи. Нека да видим какво остава до края.